Отсъстващи. You do not cooperate. Освен да напише на първи, втори, трети, четвърти, пети, шести и така на целия клас, че ще дойде отгоре проверка и ще стане с бръч. Следни 12, 23, 27 номер, господин. Това вече е друго нещо малко. Сега. Иска отворите на 69 страница. Упражнение първо, второ, трето А, трето Б, четвърто А, четвърто Б, пето, интересно. Господин много бе, другия блок имаме класен по български, после 5 минутка по биология, малко повече така ще ни дойде. Како? Ама аз съм институцията. Четирите съчинения за 21. Моето момиче, не опонирай на светилото. Обаче този отбор още ли го имаме? Сповирай, ние от две група ще ли вземем? Моето момче, вие не сте ли били откакто Стоичков се махна? Български футбол и без това не струва. Енчо, ти от кога почнава това да разбираш на моето момче? Are you ready? Okay, let's start. А къде е попа? Отдавна не съм го виждал в моя час. Сигурно чете молитви на някой гадже. Наред, бой! Възражение ли имаш на моето момиче? Ти е приятно в моя час ли? Умъчняваш ли? Чакай за далека. Така не увикате вече на моето момиче. Не мога. Просто не мога. Че ще дойдат отгоре и не знам какво ще стане. Пиши. So, Angel, готов ли си? Аз това го нямам. Какво правило сега на моето момче? Играх SAT Vocabulary във Facebook. Аматьорче! Аз бех пръв в България, ти кога съм ходил прав под масата. Пак ходиш под масата от някакви други неизвестни за мен причини. Добре. Приключихме. Айде да си ходим.